тогава снимки сигурно е нямало. Идеш и рисунка. Снимка естествено. Снимка, добре. Нека видим снимка от младежките години на нашият непознат номер 6. Тук е на 4, но се е сбърчкал веждите като на 32. Тук е първокласник. Не е първокласник. Не, това е червена връзка, това е 4-ти клас. 4-ти клас, добре. 72 годишен, казвам аз. 15 секунди. Давай, ти се опитвай. 72? 72, да, нещо такова, там някъде сме, въпреки че ако може сега, като ти казваш дали да или не, използвай ето това движение, за да ни помогнеш малко. Не, това А не да ни ми направиш